Здравейте, YouTube! В това видео исках да ви разкажа повече за полезните навици, които успях да се създам за последната, бих казала, година, които определено подобриха качеството ми на живот и това колко щастлива и пълноценна се чувствам аз. Дала съм ги на всички мои приятелки и роднини и който ги е направил също е видял ползите от тях. Така че реших, че днес искам да споделя това с вас. Първия навик, който успях да си създам, е това да пиша в дневник всеки ден. Това е дневника ми за 2025-та. Много е красив. Поръчах си го от Амазон. И какво всъщност правя аз? Общо взето, всяка вечер или след обед, ако съответно деня ми е приключил по-рано, си записвам как е минал денят ми, как съм се чувствала и съответно като развия дадена тема, аз сама стигам до някакъв отговор на нещата, защо съм се почувствала по този начин или просто разказвам колко ми е бил хубав деня или съответно не толкова хубав, но всяка вечер аз си записвам. И е много хубаво, защото като си върна лентата назад, мога да видя и прогреса, който съм направила. Чрез писането в дневник сама доста често съм стигала до заключенията, коя е била повратната точка на това деня ми да се обърне, дали за хубаво или за лошо. Определено мисля, че пътят към себепознанието е да си пишете в дневник всеки ден. Освен писането в дневник, правя нещо друго, което за мен, мисля, че от всички тези съвети, които ще ви дам днес, това е номер едно. И представлява да си правя списък с задачи за деня. Знам колко хора го подценяват, но за мен това променя нещата изцяло. И ето мога тук да ви покажа ден по ден какво съм си писала и след като ги направя си ги зачерквам с тикчета нещата. Определено усещам сама за себе си, че съм много по-мотивирана да правя неща, които не искам да правя. Пример. Исках да започна да медитирам и да визуализирам всяка сутрин и вечер. Аз и преди съм го правила, но определено не бях толкова consistent. Как се казва думата? Добре, consistent. И затова съответно започнах да си го водя в дневника. И осъзнах, че целта ми за деня просто се получи да си свърша всички задачи, което на пръв поглед осъзнавам как звучи, но наистина вярвам, че ще ви помогне. Или ако искате да научите език, в момента също аз уча испански, също винаги си записвам дните, които уча испански, да ми е като една от задачите за деня. Може дори да не е на хартиен носител, може просто да си водите записки в телефона, също помага. Следващия навик, който си създадох и то от доста повече години, мисля, че от както съм на 18 го правя, е всеки ден да си казвам 3 неща, за които съм благодарна. Без значение в какво настроение съм, дали деня ми не е толкова приятен или пък е най-хубавият ден от седмицата, аз винаги си казвам 5 неща, за които съм благодарна днес. Може да ги записвам на лист хартия, може просто да ги казвам в главата си, дори понякога го правим като упражнение с моите приятелки. Пием кафе и им казвам 3 неща, за които сте благодарни, 5 неща, за които сте благодарни и всяка изразява благодарността си. Мисля, че чувството на благодарност е една от най-високите емоции, които може да изпитвате и вибрации. И често в ежедневието забелязвам как е възможно да се самозабравим и да искаме още и още и още постижения, средства, материални неща. Е хубаво да си кажем чакай малко. Аз съм толкова привилегирован и имам толкова много неща, за които съм изключително благодарен, че те вече са в моя живот. Може да е семейството ви, може да са приятелите ви, може просто да благодарите за хубавото време, може да благодарите за чистия въздух, който дишате, може да благодарите, че сте здрави и че имате 2 ръце и 2 крака, с които може да отидете на една страхотна разходка. Често хората забравяме колко неща всъщност са ни подарени ето така и хубаво да си даваме сметка, че всъщност ние сме големи късметли. Факта дори, че може да гледате това видео, ви прави доста привилегировани. Усещам как се чувствам много по-щастлива, ако поне един път в седмицата изкарвам време сред природата. Отивам в парка. Аз лично в гора се чувствам много по-добре. Това е гората до вкъщи.
Но това спокойствие, тази тишина, която природата ни дава, е безценна. Често покрай работа, училище, университет и забързано ежедневие ние забравяме за това, но ви съветвам поне един път в седмицата, особено когато времето е хубаво, даже може и по-често, да си правите повече разходки сред природата и да прегръщате повече дървета. Научно доказано е, че помага. Друг навик, който си създадох, това е интересна история. Когато бях на 18, един приятел за първи път ми пусна Лудовико Енауди. Той е един италиански пианист и композитор, който за мен се равнява на Моцарт в съвременния свят. Изключително голям талант, невероятен е просто и имам една конкретна песен, казва се Експириенс. И какъв навик си създадох? Всяка сутрин си слагам слушалките и тази песен просто те кара да се чувстваш, се носи в приказка, се носи в живота ти е една магия. Изключително силно е. И навика, който си създадох е всяка сутрин да се визуализирам живота и нещата, които искам да ми се случат. И съответно преди го правех просто в медитацията. Затварях си очите и си представях, визуализирах си как искам да живея аз, какви приятели искам да имам, какви неща искам да ми се случват. Но след като добавих и песента, т.е. визуализирам докато слушам тази песен, може да си изберете друга песен за вас. Въпросът е да се чувствате, че все едно сте в такъв вълшебен свят за вас. Това е 5 минути сутрин и 5 минути вечер. Хора, понякога до такава степен съм изживявала тази визуализация, че дори съм се разплаквала от щастие. Знам как звучи, но определено мисля, че всеки един човек трябва да го пробва. Бях го показала докато живеех в Испания, го бях показала на най-добрата ми приятелка. И всяка сутрин с нея го правихме това. И след визуализацията и двете бяхме някакви вау. И после си разказахме какво сме визуализирали и мисля, че беше много приятен момент. Следващия навик, който ще споделя с вас е за всички мои момичета, които гледат това видео. И това е всеки ден аз да се оправя, да изглеждам добре и да се чувствам добре. Това е най-важното. Тук отварям една скоба, за да ви разкажа какво се случи преди няколко дни. Деня ми започна ужасно. Научих една много неприятна новина и сутринта. И съответно си казах, хайде сега цял ден, деня ме е загубен, аз просто ще стоя вкъщи, ще си плача, ще се самосъжалявам и ще вляза в ролята на жертва. Но като помислих малко, разбира се, поплаках си, постоях си малко вкъщи 1 час сутринта. Си казах, чакай малко, какво правиш? Това не си ти, да, това може би е било Кристина преди 3 години, но сегашната Кристина не би го направила. Затова се пусна хубава музика, изцяло промених вибрациите, които излъчвах, гримирах се, поправих се, чувствах се страхотно, сложих си най-хубавите дрехи и просто цялото ми настроение тотално се промени. И за момичетата съм забелязала, защото какво представлява грима? Грима е начина, по който искате света да ви възприема. И ако искате света да ви възприема като една позитивна, нахъсана, мотивирана жена, вие трябва и така и да се представяте. Затова според мен грима за всяка една жена е едно изключително важно средство, което трябва да използвате за ваша полза. Това са навиците, които прилагам в своето ежедневие. Не се срамувайте, може да ми кажете вашите долу в коментарите. Благодаря ви много, че гледахте това видео и ще се видим скоро. Целувки! Чао!